Община Стара Загора организира конкурс за рисунка на тема «Аз и природата». В него могат да участват ученици от първи до четвърти клас от училищата в града. Целта на кампанията е да се формира отговорно отношение към природата и за обикалящия ни свят и да се предизвика ангажираност у младите хора за опазването й. В рамките на 2 седмици участниците ще могат да нарисуват своите картини по зададената тема. Няма изискване за формат или материали, използвани за изработка. Специална комисия ще избере най-добрите рисунки, а авторите им ще получат награди – таблет, MP3 плеер с музикални слушалки и други. Творбите се събират в стая 602 и 603 в сградата на Общинска администрация. Кампанията приключва с награждаването на победителите на специална церемония. Тя ще се проведе на 11 декември от 15 часа в Центъра за подкрепа за личностно развитие към Община Стара Загора.